Здравейте! Намирам се в задния двор на нашата къща в село Зорница. Да погледам тук ябълката, да видя дали има нещо. И тази година май няма да има ябълки. И гледам кръстици тук и си викам, дали да не взема да почна и аз един видеоканал, да си говорим за нещата от живота в такава хубава природа, да се разхождам, да си говорим, да задавате въпроси, да отговарям, да задавам въпроси, вие да отговаряте и да си говорим за хубавите неща от живота, а не за политики, кой какво откраднал, кой какво ще открадне, колко е лошо да се живее в България. Защото на мен не ми е лошо тук. След 24 години в Африка, село Зорница ми се струва като рай. Нищо, че тук изкарваме по-малко пари. Нищо, че живеем по-скромно. Но пък свободата, красотата. И ми се струва, че той Бог е навсякъде, но ми се струва, че Бог тук като че ли е по-близо някак си до нас. Отколкото в чужбина, отколкото в Африка. И в Африка беше хубаво, де? Там срещнах Бог. Ама тук продължавам да си общувам с него. И ако ви е интересно, бих започнал един такъв видеоразговор и една такава видеосерия с разходки и с родопити. Това нашата къща тук долу с ламаринения покрива, в ляво ателието на съпругата ми Нели. И така, кажете, искате ли да си общуваме с видеоматериали и видеоразговори, или по-добре да се откажа от тази идея? Ето го и двора нагоре. Не е кой знае какво. Планински двор на скат. Тук има една круша и тя надали ще даде. Шипка, дивак, сливак, джанки, както им викаме по нашия край в Плевенско, защото аз не съм зорничанин. Тук една круша оставих от издънка, да видим дали ще даде нещо. Тая ми бъзи, направих вече бъзовия сок. И тук е една ябълка, долу там има още една ябълка отсреща, зад този храст тук. И така, имах до миналата година, за една година имахме такова, как се кажеш това закритото е? Оранжерия. Ама от снега, като натрупа снега и тя падна, не знам дали някой животно не скочи в нея да се помисли, че отдолу е земя. Ето е ябълката. И тази година нямаме. Днес не ще направя много. И тук е един много голям орех, който изникна от издънките. Имало орех, ама предишните собственици са го отрязали. И изникнали издънки, ние ги оставихме за 5 години. Стана и такъв голям орех. Тук съм сложил дрян, 2 дръвчанца, едно горе, дето бях и едно тук. И така, подреждаме тук двора, леко по леко. Сега ще имам домати тази година, нали ще направя домати на открито. Скрил съм ги за градушката отгоре, не ги е ударял до сега. И отдолу има малко дворче с лук, сме сложили с жена ми. Тя сега нямате, сега на Созопол продава нейните накити от цветя. Там отдолу имаме малко лук, малко мащерка там долу сложихме. Така си живеем тук на село Зорница. Айде, доскоро пишете, искате ли да почна един такъв сериал от село Зорница.